te vidimo, ne znaju i verujemo da ti si posred nas. Molim te, Bože, da nam pomogneš, da stojim s blagoglovenje pred te, da strahopočitanje pred te. Molim te, Gospodi, da mi prostiš, zašto se uvažnost хора, които ни слушат, които ни идват между нас и казват никаква дисциплина няма при вас. Господи, хората са прави. Молиме те, когато влизаме в Божия храм, който и да е, където и да е Божия дом, да имаме това съзнание, къде влизаме, при кого влизаме. Идваме при Теб, Господи Исусе Христе, на когото се даде всяка власт на небето и земята. И на това Те молим да ни простиш всеки грях, неправда и беззаконие, това, което сме съгрешили с думи, мисли, дела, волно, неволно, слава да бъде на името Ти. Молим Те, бъди милостив към нашите роднини. Привличай ги към себе си и спасявай ги, прибавяй към спасяващите се. Молим Ти, Господи, помогни да държим здравото и точно Слово Божие, нито наляво, нито надясно, за да не попаднем по анатема. Защото самото това Слово на много места има предупреждение, който проказва нещо по-друго, да бъде анатема. Който прибави, който отнеме, да бъде анатема. Точното и чисто Божие Слово да бъде в сърцата ни. Амин. Твоето Слово. Винаги и навсякъде със себе. Слава да бъде името Ти. Благодарим и сега благослови това наше събрание. Помилувани в нас и с нас остани. Амин. Где ще прекараш вечността? 4, 7, 5. Где ще прекараш вечността? Радвай се, чао!
pline pe tot ipocrita, ca și Iisusul, ca și Iisusul, o șoată iubostitor să crivă, s-a mor Iisusul ca și Yeah.
мое свидетелство, с тая песен. Един ден отидохме във втора 50-та църква в Хели Димитър. На вратата пастир ни попита, мен ме попита брат Петър, коя е тази жена, сестра. Казвам, това е сестра ми. Така ли? Вторият му въпрос беше, вие къде работите? И аз съм тогава такъв наивник. И затова предупреждавам сега хората, като ви питат къде работите, на едно и също място си работите. И аз казвам, сестра ми, аз работя на завод 6 септември, а тя работи в Радио София. А, така ли? Браво, браво, браво на вас! Браво! И след два дни на сестра ми връчват заповед за уволнение по непригодност. Тя го изима много тежко, защото няколко дни преди това бех и дали златен орден за 20 годишна безупречна работа в Радио. И сега пък я уволняват по непригодно. А на мене ми изтърсиха две заповеди от 8 на 2 разряд. А пък аз бех получил наскоро след това златна юбилейна значка на Министерство на машиностроенето, защото ме назначиха за бригадир на една бригада, която беше последна в завода. Изпъваше работата на целия контейнер там в завода. И тая бригада, само за няколко месеци от последна стана първа. И по всички показатели бехме първа. Но и момчета много добре работиха. Но трябва да ви кажа, че когато там беха назначавали един офицер-майор от армията, нали, офицер го докарват да стегне бригада. И той се проваля. Назначиха партийния секретар на монтажния цех и него го провали. Провали се и той. Не може, тази бригада е последна. И тогава, като ме назначиха мен, директор отишъл там при работниците, когато мен не ме имало, и казал, както провалихте Антов и Мечев, така трябва да провалите и Петърград. И те попитам, а защо ще го правя? Какво да го? Ми, защото е християнин. И като отивам аз на работа, един от работниците ми, абе, майсторе, ти християнин ли? Да, защото и аз съм християнин. Друг ме пита, абе, верно ли, че си бил християнин? Да, ами аз съм вика попски зет, бе, и аз съм християнин. И ония момчета, като си плюха на ръцете, като почнаха да работят, и от последна бригада стана първа. Обаче, дошла информацията, че Петър Велев работи в 6 септември и ходи на църква. И отивам при директора и го питам, защо си ме наказал? Аз съм директор, да наказвам, па ти оди се оплаквай където искаш. Викам, няма да хода да се оплаквам, защото в хота на нашия блок живее една жена, която работи в профсъюзите. И аз се питам, ако дойда при вас да се оплача, какво ще направите? Ще ми помогнете? А тя вика, ако дойдеш да се оплачиш, аз ще кажа, другаро, остани тук за малко, че имам работа, и отивам в друга канцелария и ще се обадам в канцеларията на вашия директор. И ще кажа, абе тук един ваш работник е дошъл, какво да го правя? И викам, защо така? Защото директорите са кадри, казва на градския комитет на партията. Те стоят над всички останали. Директорите е това. Не може да ти помогна нищо. И викам, виж какво, няма да се оплаквам. И аз казах заповедите. Но те моля да ми кажа, защо си ме наказал, за да мога да си поправя. Нали? За намерлива работа са писали го. Нали? И тогава сънувам сън, че вървя по улица Цар Борис, Петица, и пея тая песен. Татко мой, моля те, вземи ме ти, а сърца в този свят, моля те, закривай ме. И срещам директора и партийната секретарка.
и партийната секция. Вика, гони го това, преследвай го. Чуваш ли какво ти казва? И той ме подгони. Аз и пея, и той търчи по мен и изведнъж се чува страшен глас. Престани да го преследваш. И като се спрях да пея, погледнах, където е копитото, се вижда огромен Господ Исус Христос в бели дрехи. И повтаря отгоре, спри да го преследваш, защото ще умреш. И директно ми, как ще стане тази работа? И както е казал така, как ще стане работата? Земята под него започна да се дига нагоре, така като на АКАД машина, който знае обгъват ламарините. И той, о, умира ми, та партийната вика, обещай бе, обещай, че няма да го преследваш бе. И той обърка се, нещо и не каза обещава. И аз казах, еми, щом не обещаваш да бъде Божията воля и пак почвах. Пак тръгнах надолу и казвам, в тихата обай на нощ, и почнах да си пея. И така си събудих. И, нали, наказаха ме на втори разряд, напуснах работа и може би около един месец, след като напуснах работа, един работеше в Кубашкия цех, беше партийното бюро, ме срещна на пазара и вика, Петре, знаеш какво стана с директора? Какво? Получи инфаркт и умре. Казвам ви го това не да се злорадства. Исус казва, не преследвай този човек, защото ще умреш. Как ще стане там? Ще стане? Ето стана. На мен ми е жал за това, защото той беше много добър инженер. И много трудолюбив. Тичаше, работеше много добър. Обаче тия са му казали оттам, веднага ходи там на 50-та църква и как да имам доверие на тия хора. И сега те са ръкоположени. Кажи му на твоя пастир, че тия хора, предателите, всички до един са ръкоположени. Защо са ръкоположени? Ама иначе не може да бъдат ръкоположени. Ако не се разпишат да станат агенти на държавна сигурност. Няма кой да ги ръкоположи. Петър Алексей ми се казва с Батчо Киро. Той е пастир в Самоков сега. Той отива при брат Зарев и му казва, брат Зарев, искам да стана пастир. Чета словото, уча, дърам, цели глави, но знам да идат. И пастир Зарев му казал. Има обаче едно условие. За да станеш в България пастир, трябва да прекрачиш прага на Аза. Какво? Еми, това е. Трябва да прекрачиш прага на Ада и ставаш пастир. Сътрудник. Сътрудник. И ние с Димчо отидохме, той да ви каже, отиваме ние в Самоков, посрещат ни, там ме познават. Самоков, аз съм бил, съм служил в Конгрешанската, Фелицатната, Божия църква, почти целият град ме познава. И сега една сестра се обажда от Германия, аз съм само кога се помня от Конгрешанската църква. Отивам и аз ги питам. Помните ли, Сашка? Помниме я, как да не я помниме? Сашка беше сляпа и Господ е и цари там в 50-та църква. Помните ли Иво? Помниме го, как да? Къде е Иво сега? Студент е в чужбина. Студент е в чужбина. Ти говори. Обаче тази една от жените там ми казва, хе, Бог и сере Сашка, ама после тя умре. Еми тя умре, ама от кого умре Сашка? Еми от бъбречна недостатъчност. Ема проклятие. Зрението, какво общо има с бъбречната недостатъчност? Помниш ли, Адинчо? Помня. Да, също. Същата, дето ви... Караме го, караме от тех на гости. От тех на гости и още бех там в Конгрешанската църква и мъжа и дякон в църквата. За да знаеш какви са ръкоположени, защото да е вие, трябва да бъдат ръкоположени. Да, да. И този дякон в църквата ми казва, брат Петре, аз съм, вика, служил в Беляне, съм бил пазач в такъв Надзирател в Беляне. Нищо
верно нема от това, което се говори и се пише за Харлан Попов, за тия, за не знам кои. Нищо не сме ги хранихме ги хората, нали, обличахме ги, не знам какво. Другаря, натизирател, е дякон в Конгресанската църква. И той почина. Много скоро след тази декларация и той се заби. Другия дякон в Конгресанската църква, това беше 19-ти, запомнил съм, 18-ти и 19-ти декември, само че мисля, че е 86-та година, когато беха изборите за... и избраха Жан Виденов. И той дякон в Конгресанската църква. И Димитър Количев идва при мен, брат Петре, брат Степан се е разболял, получил е, парализирал се, от кръста надолу, давай да вървим, вика, да се молиме в Самоков. Вика, отиваме. Айде, тръгваме и заминахме ние за Самоков. Отидахме при един брат Йоси, който той пък, неговия дом беше отворил Десятната църква. Отидахме, той ни заведе, защото не знаехме къде живее. Брат Стефан лежи, парализиран. И ние се молим за него. Молиме се, Господи, смири се, прости му, какво той се грешил. Моля те, ако има наследствено обременено сина. И аз чувам. Парализира се, защото гласува за БСП. Да го знае. Защото си мислите, нищо не е. Сега предстоят избор. И аз го попитах и казах. Брат Стефане, защо си гласувал за БСП? Той мълчи. Брат Стефане, ти нали си дякон в църквата? Нали знаеш какво направих? И той като чу това брат Георги, вика, ма как може би, ти знаеш какво са направили в Самоков? Целата интелигенция на Самоков се е закарали при Черната скала и с един прът са ги бутали и са ги избили. Ти знаеш за всички тия хора, най-почтенните хора на Самоков са избити. Как ще гласуваш за тия хора? Той мълчи и жена му казва, брат Петре, брат Димитър, бе моли го, бе не дай да се занимава с политика, бе изобщо не дай да гласуваш, бе гледай си църквата там, бе. Ти си дякон в църквата, бе. Гледай си църквата там. И той изведнъж така, брат някак. Гласувах за тях, защото те ми обещаха, че ще ми увеличат пенсията, ще намалят цените, нали, на хляба, на това, на това. Знаете как ги намалиха? Помните ли как ги намалиха? 3000 лева. Един хляб беше 700 лева. Аз съм го запомнил от едно момиче, дето го убиха тия наркоманите. И то дойде вечерта при мен и вика, нямам хляб. Брат Петър, може ти се дай ми, ама на улицата ме среща. Вика, бръкнах аз, имах 500 лева. Вика ми, имам 500 лева. Помоли се на това и кажи, самотно момиче съм, отрежете ми половин хляб. Нямам повече пари, те ще ти дадат половин хляб. И дадох, а хляба струваше 700, там съм го запомнял. Защото като го убиха, те ме викаха в затвора там да ме питат защо са го убили. Викам, ама де да знам защо са го убили, защо ме питате мен. Предната вечер аз го срещнах, то нямаше какво да яде. И брат Стефан гласува, за да увеличат пенсиите, да намалят цените. И ние се молиме и казвам, обещаваш ли, че повече няма да се занимаваш с политика. Няма да ходиш да гласуваш, няма да се разправя с политика. Обещаваш ли? Обещава. И ние се молихме и той казва, някакви много силни тръпки, такива електричество мина по краката ми. И ние, слава на Бога, Господ го изцерява. Слава на Бога. Обаче след два дни Димитър Колинче вика, брат Петре, какво брат Димитър? Брат Стефан е починал. Какво е станало, не знам. Той обеща, обаче ние сме си отишли, може да е казал, те ще ги питам, ти аз ще. Ама а че обещаеш ли пред Бога, не го ли изпълниш? Така че тая, е тая песен и напомни тия истории за това. Понеже е станало дума преди, като почнахме, че тия, които раздават готвоновича, тия, които пробават, те трябва да са ръкоположени. Защо да са ръкоположени? Какво каза Исус?
на апостолите. Какво казаха апостолите? Идете по целия свят. И какво да правят? Какво да правят апостолите? Проповядвате Евангелието на всяка два. На всяка два. Верно е, аз съм съгласен, че трябва да има един начальник, че трябва да има патриарх, трябва да има митрополит, трябва да има свещеник. Някакъв ред. Трябва да има пастир, трябва да има обаче, когато са 90% агенти на държавна сигурност, какво да прави сте? Защо го казвам? Защото, когато вие сте прочели в книгата за патриарх Кирил, нали, откровенията, когато аз получих тия век, се разкъсва какво да правя. Господи, възможно ли е това? Той е патриарх на България, да не би дявола да ме лъже. И тогава сънувах друг сън. Намирам се на пазара. И там един огромен кораб. Ама огромен кораб. И аз влизам. От Жданов беше тая улица тогава, сега... Пиротска. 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 На улица Пиротска, оттам беше входа. Влизам вътре и се оказва, че това е един огромен салон, като е така такъв салон, с амбон. Има амбон, има кръст на стената, но над кръста пише със все толкови букви. Слава на БКП. И аз отидах, качих се там с една стълба, намерих, свалих слава на БКП. И като се обърнах, двама мъже на вратата. Викам, леле, тия са крадници, тия сега ще ме предадат на милицията и милиционерите ще ме спукат от двойка. Обаче те викат, ела тука и аз отивам. Дадоха ми набит един картон такъв. Горе-долу такъв картон беше, набит. Отиви там на столбата и го закачи. Над кръста и аз закачам. Закачах ги, като има сън, нали, залепих го там някакси. Ела при нас. Отивам при тех и гледам и се появи една ръка, е толкова голема, ръка, бяла ръка, и тя почна да пише. Всички християнски вероизповедания в България са отпаднали от силата на Божия дух, защото ръководствата им са извършили предателства. Всички! Да. Не само Кирил. Всички! И за това какво да ги правим? Ими да се покаят. Аз им прощавам. Аз му прощавам на Станоев. Прощавам му на Ангел Динов. Прощавам им да се... Това като са писали. Но сега продължава. Сега в събота няма, вече няма да мълча. В събота е дошъл латин там, пред вратата, и е гърмел и е казал Петър Велък е мошенник. А сега да ви кажа нещо за латин. Латин идваше, ние му давахме, както и сега. Смиляваме се, даваме му по някакви лек. Давало му са дрехи, обувки, намирали сме такива през зимата, одяла са му дала. Но един ден сънувах сън. Престани да даваш на латин каквото и да е, защото латин и брат му са доносници и са информатори на майор Илия. И латин пристига. Латин пристига, зарух на вратата, оле, не, умираме с жена ми, отстут, не знам какво. И аз го питам. Латинчо, питам те Божието име, ако излъжеш, ще умреш. Защото Бог, Твореца на Вселената, на никой човек няма да позволи да свърже името му с лъжа. Излъжиш ти умираш. Трябва да кажеш истина. Имаш ли брат? Имам. Познаваш ли майор Илиев? Да. Ти и брат ти сте информатори на майор Илиев. И Господ ми каза да се махаш от тук и повече да не ми се меркаш. И той надолу по столбите се потреша да бега. Избега надолу по стълбите. 10 години го нямаше никъв. И сега пак се е появил и сега е говорил там. Петър Велък е мошенник, не му вярвайте, той не е никакъв християн. И що, що идва тогава? За какво? Идва за пари. Петър Велък е мошенник. Аз до сега не съм го казал, че той е бил информатор и предател.
Сега ви казвам на всички. Не му давате никакви пари и го гонете да отиде да му даде майор. Майор или стана полковник Илиев. Нали? С дим, че му ходихме на гост. Казвам ги тия неща, защото сме наивни. Да. И сега, да. Всеки идва и носи някакво учение. Идва тук и го носи това учение. Но ние тия въпроси сме ги решили. Нали? За иконите. Нема да ми идвате тук и да ми говори за икони. Ами за сестрите и братята на Исус. Не искам да слушам. Тия хора, които са при мен, знаят, че Исус няма. Имаше трима души, двама мъже и една жена, които вярваха, че Исус има сестри, нали, родени от Ева Мария. Единия Мартин стана и каза, аз съм един от тия, които единия. Другия стана, там и почна да се препира, още един. И той каза и една жена. И сестрата Снежана си отива вкъщи, моли си и казва, Господи, имаш ли други, твоята майка родила ли други деца? И сънува Господ Исус Христос и казва, не, не е родила други деца. Моите братя са духовните братя, които вярват в моя небесен Отец. Слава да! Амин! Искайте ме, питайте, какво си идвате тук между нас и почвате да се препирате и да ни доказвате, което не може да ни го докажете. Защото при нас няма такива хора, които да ви повярват. Няма кой да ви повярва. Ако някой, нали, си въобразява, че ще ни промени тук, сега и аз се събера тук иконите и ще ги свърла, няма да стане. Няма да стане, защото ви казвам, аз устата на Исус съм казал, съм чул за мене. Той има много хубави картини. Кои са тези картини? Ето ги ето. Това са хубавите картини. Това, кои са те? Ами моите брата и сестри. И неговите брата и сестри. И на Господ Исус Христос. Е, това са му брата. Това са му братата и сестри. А що се отнася до Яков, Йосиф, Симон и Юда, пише го там. 27 глава Матея, 50 и кой беше, и 6 стих, и 7-я. Там, на близо Голгота беше майката на Яков и Йосиф. Ето е майката. Каква да има Мария? Яков и Йосиф. И сега слушам ги тия там на тия конференции, но имам да ви кажа нещо. Имам да ви кажа нещо. Дева Мария, нали, е родила тия дъщери и тия синове. Кво е това? Лъже учители! Това са лъже. Лъже учители, обладани от духа на лъже пророка. Това е лъже пророка. Той така ще дойде. Той няма да дойде и да казва, нема Исус Христос, нема Бог, нема. Той ще дойде, за да се представи за голям последовател. И затова ви казвам, къдете ходите, ходете където искате, но не носете тук тия ереси. Не ги носете, защото ще изведете шамарите. Карвате тука неща, които не трябва да се говорят. Като ви е казвам един път, ако не ви харесва тука, отивайте там при тех. Отивайте при тех. Тука не се събират десятки. Не се събират диско. Ако некой иска да даде на некой нещо, или за Божието дело, да даде в некоя църква, нали, за ремонта на църквата, или за парното, или за нещо друго, или за отоплението, или за осветлението, да даде. Нека даде, но не на мен. Нали? Да даде. Мен не ме интересува, защото така ни е наредено, на мен ми е наредено. На вашите събрания никакви дискуси и никакви десятъци. Никакви десятъци. Казвам го това, защото аз съм го изживял, ние 4-5 години имахме предаване по телевизията. 300 лева на месец трябваше плащаме за тия предаване. И с Лазар беше, нали, Лазар Тонов, и той като наближи и края на месец, брат Петре, айде да пусни един дискове, дай да събереме 300 лева там. Но нема бе, брат, Лазар бе, това е Бог бе. Абе Бог казва, нема да събирате диско за ти си сега, ама ще ни отрежат. Да ни отрежат. Какво като ни отрежат? Е, отрежаха ли? Те я закриха тая телевизия. Отрезаха.
И знаете ли какво ставаше? Един ден, два дена, преди, идва некои и казва, брат Петре, ето 300 лева за Божието дело. А той не, никой не знаеше, че плаща ми 300 лева. И му дава, Лазаре, отиди да си платиш. Иди да си платиш. Това три години аз съм го усещал, че Господ стои до мен и каза, Петре, ето ти за телевизор, ето ти за това. Тогава го чувствах, че си, че той е до тебе. А ако ми му дадат от дискусенията това, то какво е това? Нали? Нема да го усещам. Добре, извинявайте, че се отплеснах, но мисля, че трябва да говорим истината и моля ви се, където и да ходите, не ми ги носете тия там, говори това, оня говори това, да говори кой какво иска. Ако искате, слушайте, ако искате, идете там и ги слушайте. Нали, но ви казвам, момента се развихря по целия свят дух на лъже пророчества. Дух на лъже пророчества. И при мен идват хора и казват, имах видение, откровение, обаче сега тия видения не се изпълняват. И става обратно. Какво е това? Какво е това? Това е... Защо е станало така? А защо Святия Дух е направил? Защото си извършил грех, братко и сестро. Защото сте извършили грех и Святия Дух не може да живее там, където има грех. Греха вони. И един много голем пророк имаше, казвал съм го, записал съм го този пророк. Не го казвам. Кой е? Тото скачат Божия църква, аз съм готови да ме убият с камък. Разболя се и брат Георги, много тежко, отслабва и не може. Лекарите не могат да открият диагнозата, нещо там. Казва да дотиде в болница, ние се събрахме да се молиме, молиме се. И той е пророк, който беше много голем пророк, много почитан цяла България. Каза брат Георги, ако ти отидеш в болницата, там ще умреш като цар Аса, който потърси лекарите и умря. Ако обаче не отидеш, нали, обещаеш тук пред нас, че няма да търсиш лекарите, Бог ще те и цари. И изведнъж, аз бех от тази страна, от дясно, изведнъж той се връща. Брат Петре, на тебе Господ ти е дал нещо за мене. И към даде. Ама да излеземе навън, да ти го кажа, защото не е за пред всички. Не, казвай го тук пред всички. Ама не е за пред всички това, моля ти се да излеземе навън, да ти го кажа, в коридор. Казвай. Ами викам, това, което ти сега говори, не е от Святия Дух. Как така? Всички. Ти знаеш ли кой е това, брате? Понеже ме питаш какво ми е дадено, даде ми се, че ти си изневерил на жена ти и от тогава Святия Дух се оттеглил от теб. Ти си бил кръстен, ти си имал пророчески дар, но Святия Дух се оттеглил от теб, след като си изневерил на жена ти. И вече те води друг дух. И като гръкнаха срещу мене, ако имаха камъри в ръцете си, щеха да ме убият. Ти ли бе, за къв се мисли бе, ти знаеш ли кой е добро бе, ти знаеш ли цяла Европа го знаят, и България, и това, и по чужбина, и по Испания, и по не знам кога. А той само каза така. Тихо! Млъкнаха. Той беше едър мъж и вика, вярно е, брати и сестри, една мръсница ме съблазни. Вярно, ако беше само вярно е, Бог щеше му проти. Ама защо съдиш това, че е мръсница, а ти къв си? И Святия Дух се отделя. Разбирате ли какво става за това? Може велик пророк да е. Днеска е пророк, утре е край, не е пророк. Пророк Анания, какъв беше пророк Анания? Пророк, пише в Библията. Пророк Анания отиде и взема това ярема от пророк Еремия и го чупи. И казва, нема 70 години Израел да бъде под рок. Само 2 години. И
пророк Еремия се смири и казва, е, дай Боже да е така, дай Боже да е така. И то в храма става, и то е пророк, и цяла Израел познават пророк Анания. И пророк Еремия напуска храма, напуска Ерусалим, преди да излезе от Ерусалим, дойде, казва Словото Господу до пророка и каза, върни се в храма. И кажи на пророк, не пише, Бог го нарича пророк. Не казва на лъже пророка, а казва, кажи на пророка Анания. Понеже ти говори, което аз не съм казал, затова до другата година ти ще умреш. А още му каза, ти чупи дървения комод, но аз на теб ще ти наложа железо. На Анания. Пророк и по словото Господно, през летото на следващата година, през лето, пророк Анания умря. Разбирате ли какво ви говоря? Може да имаш дарба, може да имаш, пак ви казвам, защото сега, нали, като чуват някой, Петър Велев, е, он е там, Илия Миланов, и другите, които и да са, ама ние сме човеци грешни, ние сме човеци, не грейте на мен. Една сестра искала да дойде дома да се моля за нея. И викам, не мога да те приема, не искам събрание, не мога да приема никого, моля ви се. И като си отива там на страни, почва да се моли и чува. Остави го на мира, аз съм той, който ще ти изцеля. И Господ ти изцеля. Идете при Исус, бе, търсете Исус, бе. Търсете Исус. Добре. Сега ние вървиме наред и стигнахме до Възкресение. Отекчех ли ви с тия истории? Не, изобщо. Истината. Ще говорим истината, защото вие знаете, брат Васил ни каза какво ще става, това кой напомни, че ще започне яростна съпротива срещу нас. Една яростна съпротива, не каква да е, вижте, постоянно започне. Ето, това е мошеник. Латин дошъл там да казва на хората в църквата, не ходете при Петър Велев, той е мошеник. И аз това ми го казаха в Държавна сигурност и питам, как е това, какво е това безкорисно мошеничество? Как така безкорисно? Еми, мошеник, аз какво ти откраднах, бе, Латине? Какво ти откраднах на тебе и какво ти излагах, да ограбих? Това е работа. И няма вече, няма да мълча. Такива като Латини и други дойдали и почне да се заяжда, казваш му истината да отиде и да се каеш, защото ще ни гори в пада. Ние ги коткаме и се падне и отиде в пада. Така, 28 глава, според Евангелието на Свети Евангелист Матея. Като мина събота на разсъмване, в първия ден на седмицата дойде Мария Магдалина и другата Мария. Майката на Яков и Осия, тук на я пише, но и тя, да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепереха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече, не бойте се, зная, че търсите разпнати Исуса. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. И идете скоро да обадете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето, пребарва ви в Галилея, там ще го видите. Но, казах ви, и като издадоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. И като отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече, радвайте се, а те се приближиха, хванаха се за нозете му и му се поклониха.
Тогава Исус им казва: не бойте се, идете обадете на братята ми да идат в Галилея и там ще ме видят. Когато те отидоха, ето някой от стражата, като влязе, влязоха в града, обадиха на първосвещениците за всичко станало. И тия, като се събраха с старейте и се съветваха, дадоха на войниците доста пари и рекоха: кажете, че учениците му дойдоха нощем и го откраднаха, когато ние спяхме. И ако за това стигне слух до управителя, ние ще удължим гнева му и вас ще избавим от грижи. А те взеха парите и постъпиха според както бяха научени. И тая малва се носи между юдеите до днес. А 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори и рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършика на века. Амин. Амин. Тук искам да ви разкажа нещо, което сънувах на времето. Аз съм записал някъде, че се намира в някаква пустиня, и там едно стадо овце, и в това стадо овце имаше една коза, една козичка. И те търсят някъде вода, но вода няма. И както вървех аз така през пустинята, води ме някой, но не го виждам. Той ми говори. И изведнъж виждам на едно место три или четири дяволи, такива, които ги рисуват, точно такива, си говорят нещо. И изведнъж един извика и изкреща и вика: бягайте, бягайте, защото идва един, в който се е вселил Христос. А апостол Павел каза: да се всели Христос във вас. И те се разпръснаха, един от дяволите се влезна в една канавка и се затрупа се с пясък, това пустина. И се откри пред мен една огромна такава палата, като тия панаирните палати, пълна с души. Душите не са материални, но са като сенки. И са натиплени, така са натъпкани вътре в тая палата. Ама много народ. И той, който ме води, ми казва: тука са затворени и чакат страшния съд. Християни! Не са мюсюлмани. Християни, които са завършили семинари, библейски училища, богословски факултет, такива академии, но пред целия си живот не са повярвали, че Исус е възкръснал. Те са станали учители, свещеници, не знам ки, но не са повярвали във възкресението на нашия Господ. И не са повярвани във възкресението. А апостол Павел пише: ако не вярвате във възкресението на мъртвите, празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра. Празна е и нашата вяра, ако ние не вярваме, че това е станало с Господ Исус Христос. Но това, което го пише тук, и до сега между юдеите се носи тая лъжа. Учениците го откраднаха и аз ходих в синагогата тук зад халите и когато ги попитах: вярвате ли във възкресението, те се разделиха, едни казаха: вярваме, други не вярваме. И те, които вярват, ги питат: а вярвате ли, че Исус Христос е възкреснал? А, не ви. Вярвам, че има възкресение. Но Исус Христос вика, когато войниците спели, дошли учениците и го откраднали. Викам: добре, де, как
Те пък как видяха, че са го откранали като са спени? Тият е човек, който спи. Откъде знае, че са дошли точно ученици? Но така, ето това нещо върви до днес и аз го чух от евреите, ето какво. Откраднали са го. Откраднали са. Но не са го откраднали, а той е възкръснал и се намира в славата на Отца. И аз го видях да стои от дясно на силата. И дякон Стефан го видя да стои от дясно на силата. И седна, казва, възнесе си и седна от дясно на Бога. Но дякон Стефан го види, че стои. Аз го видя, че стои. Защо стои? Защото ходатайства за нас. Защото ходатайства за нас. И сега аз съм слушал, нали, учители, които казват, ние не вярваме в ангели. Вие не вярвате, ама тук пише, че е ангел от небето и какъв е ангелът? Беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг. Бяла като сняг, защото аз сънувах ангел на вратата на Александър Невски, когато бех настроен и аз така против иконите, против православната църква, влезнах, обиколих цялата църква, огледах и гледах и накрая слизам по стълбите и викам, празна работа. Иконите и много хора могат да си видят празна работа. Нали? Празна работа. И през нощта сънувам, че обикалям, гледам, слизам по стълбите и го казвам на глас, празна работа. И като погледнах над мене, така, отдясно от мене, един ангел, който до тавана, толкова до тавана, точно такъв, като светкавица, бели дрехи и държи един меч. Обаче меча гори, както оксиженова горелка, нали? Когато разтопяват метала, така гори меча. Над мене и го сложи над главата ми и каза, ти защо казваш, че богослужение извършено в Божието име е празна работа? И така си събуди. И когато го казах пред братята пастири, ние не вярваме в ангели. Ако искате, вярвайте. Ама в какво вярвате ви, другари? В какво вярвате? В партията. Нали, Бог да го прости, господин Светков. Нали, аз го питам, вярвате ли в Бога? Вие сте председател на комитета по вероизповедание. Вика, дай да се разбереме, вика, аз съм завършил философия, вика. Викам, добре де, и Димитър Куличев е завършил философия. Но той вярва, че има Бог. Няма Бог, бе, имало една мъглявина, па не знам кой почава. Вика, ма, моля ти се, стига това ми е омръзнало от ученическите години. Ценели сте Библията, господин Цветков? Абе имаме я дома, ама все не ми остава време. Председател на комитета по вероисповеданията не е почел Библия. И той, а вие викам се, отговаряте за християните в България. Той така малко. Ама не само за християните, бе. Аз отговарям и за мюсюлманите. Ами тогава и Корана трябва да прочетеш. Като се пенсионирам, ще ги прочета. Ама сигурно не може да се пенсионира, да мина се човек. Отиде си. Така че ония, които не са прочели Библията, взимайте и четете. И четете и вярвайте, че има ангели, че ангела се е явил там и отместил камъка, като дух на ангели и камъка ще изчезне. И се яви на жените. И тая жена, едната жена е майката на Яков и Йосиф. Тук не го пише, но предната глава, 27 го пише. Ето, я тук ще го повторим. 56 стих. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосиф. Какво има да умовате? Майката на Яков и Йосиф беше там. Не е Дева Мария. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. Обадете и тук некои, ето братята му, ето неговите брата, да го срещнат там. Братята му, ама не ги е родила Дева Мария. Не ги е родила Дева Мария. И така отидаха
И когато им казаха, те им се видяха думите, те повярваха. А некои отидоха, да казаха на първосвещениците. Винаги има такива услужливи информатори, които да кажат на първосвещениците, че това е възкръснал. И понеже тия първосвещеници, помните ли какво казваха, когато Исус беше на кръста? Слез от кръста и ние ще повярваме. Слезе ли от кръста Исус? Не. Ама слезе. Ми яви се, възкръсна. Когато Той реши. Ама когато Той реши, не когато те казва. Възкръсна ли Исус? Възкръсна. Повярваха ли? Нема да повярват. В тех е духа на Антихриста, как ще повярват? Ето, идват и им казват, Исус е възкръснал, явил се на апостолите, на много. И тогава тичат да кажат на войниците, ще ви дадем много пари, само вие кажете, нали, че когато спехме, дойдоха учениците и го откраднаха. Дойдоха учениците и го откраднаха. Нема да повярват и да възкръсна и да го видят, нема да повярват. А, има ли някакво видение? Учениците нещо имат такива галюцинации. Днешните психиатри ще им ползват на апостолите по една галюцинация и по една диагноза шизофрения. И така, пазачите взеха парите и пуснаха този слух, че те като са спали, дошли учениците и го отнесли и днес тая лъжа се разнася между човеците. Има и други лъжи, има разни интересно, че тия хора са били богослови и са се отклонили и че Исус Христос имал брат-близнак и били разпънали, когато го водили да го разпънат. Исус се скрил в тълпата, а те панали брат му и така разпънали брат му на кръста, а Исус после се явил на учениците жив. Некакъв немски богослов. Не искам да му споменавате името и не искам да го чуваме такъв еретик. Богослов ли е това? За да може по някакъв начин хората искат ето и да видят, няма да повярват. И да видят, няма да повярват. А когато учениците го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им рече, даде ми се всяка власт на небето и земята. Край. Той е господар на небето и господар на земята. Искам добре да ме чуете, защото дали, сега стават разни събития. Слушате разни телевизии, разни Той е казал, Он е казал. Исус е Господар на планетата. Ще стане това, което Исус е казал. Верно е, наистина, че има планове, нали, да бъде унищожено християнството, да се намали населението на Земята. Има масонски организации, тия по-високите, нали, такива чинове там, илюминати, които се занимават с тия неща. Но не може да стане нищо, запомнете, ама нищо не може да стане, без Бог да го допусне. Без Бог да го допусне. Бог трябва да го допусне. Една сестра ми каза в събота, че са играли на плажа, ама голи ли беха тия на плажа? Не, не, не бяха. Християни. Не, не бяха голи, но свираше химна, българския химн и всички се изправиха прави. И една жена в морето започна да танцува и когато тя започна да танцува, една огромна мечка излезе. Да. А видели какво стана там на царя? На 20 метра от брега мина. А, да. И като я взривиха, ако тая мина беше и хората бехте, къпеха там, какво щеше да стане? Благодариме на Бога, че тия моряци ли, какви спазители са я намерили, открили. Виждате ли това, че тия неща
Господ ги знае, но ние ако се молиме, Господ се ги разкрива и нещата се променят. Две деца не е фатално. Не вярвайте в фатализъм, че всичко е предначертано. Нали, моя живот е начертан така, ако ми е писано. Ама ние си ги написваме работа. Ние ходим по врачки, по гледачки, при лъжи учители и си ги написваме и после, ама така ми е било писано. Но не ти е писано така. Писано ти е като си се родил и като си те кръстили във водата да бъдеш с радостно и чисто сърце да посрещнеш своя Господ и да живееш вечен живот. Това е писано. Ето това го пише тук. Не пише, че трябва да минаваш от тук, от тук. Минаваш, защото кривнеш налево, кривнеш надесно и както и папата е казал и шамарите идват. Нали? Христо каза, че папата е казал да ни шамароса Господ. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Това е, което ще стане. Това е, което ще стане. И аз вярвам на това, което ми е открито. Нали, ако утре нещо нали, изкрива Божието Слово и почне да ме лъже някакъв друг дух, но това, което аз съм чул, това казвам. Нали, по време на комунизма Господ ми каза, ще има война по време на възродителния процес. Турция и България. И аз казах, не може да има война, защото Съветския съюз няма да позволи това. Освен това има Варшавски договор. Целият Варшавски договор се сработи срещу Турция. Но аз съм умсън, че това ми говори един генерал. И той каза, Варшавския договор ще изчезне. Съветския съюз ще се разпадне. Разпадна ли? Да. Варшавския договор изчезна. Да. Ама по време на комунизма. И това нещо аз съм го казал от Тавона. И ми въртат по телефона да се явиш в щаба на армията. Отивам в щаба на армията и ме посреща генерал Михов и казва, ти какво си говорил там, че има война между България и Турция? Еми, говорих това, казах това. А ти си писал някакъв мирен договор. Ти ли го писал? Аз. Еми, аз се намирам в този мирен договор. Еми, аз се намирам. Е, какво трябва да направим? И то пише там. Пише, какво трябва да направим? Господи, прости греховете ми, които съм извършил, откакто си помня. Отивай, извика шофьора си, Паскал си казва шофьора. Карай този човек дома и им кажи, каквото той каже, всичко да се изпълни точно каквото каже. Защото сега ние отидеме при някои болните, не е така и почна да се пазар. Генерал Михов каза на шофьора си, отиваш дома и им казваш на майка ми, на жена ми, на дъщеря ми, на баща ми, каквото той човек каже да се изпълни точно. Отивам аз и казвам, трябва да сключим мирен договор с небето. И баща му вика, да коленичим ли? Не викам, по-добре е да коленичим. Коленичихме всичките, там беше и леля му, и стринка му, и не знам, на баща му нещо родина. Коленичихме, майка му умираше, рак на коста и помолихме се, тя стана от леглото, отида в градината, набрал един букет, носи на генерала и му кажи, че аз съм набрала цветята. И като се върнахме, той, ма тя не можеше да хори, аз я носих на ръце. Сега може. Вие разбирате ли, че в небето ще има изненади. Ето един комунист, аз съм сигурен, че не може да си генерал, да не си комунист. Каквото ви каже, точно да изпълните. А ние отиваме сега при нека и те почват да се пазар. Ма чакай сега, то мирен договор, вика, защо си служил, вика, една икона отгоре на... Аз не вярвам на иконите. Ви като не вярваш на иконите, ще умреш. Ма нема ли да се молите? Какво да се моли? Какво да се моли? Ти ли ще ме учиш? Как да го пиша? Ми напиши ти и ние към мирен договор и брат Христос. Моля ти се, брат Петре, да махнем тази икона от мирния договор, та да може и другите да го приемат. Нема да махате нищо. Така е. Нема да махате нищо.
Защо? И ще има изненади в небето. Ето от такива хора, които ние ги мислиме, че те са антихристи, атеисти, а вижте, а той и тогава се върнахме, върнахме се там, отидахме в щаба и той казва, аз вчера дойдох от Турция. Бех при министъра на отбраната на Турция. В Турция имало митинг. Огромен митинг в Истанбул и са крещали армията в София. Армията в София. Обаче, както вървехме там в една градина, Портокалова, той е вика турския министър, фана така и откърши един клон. Колкото ръката ми беше клон. Откърши този клон, е така толкова голем. Целият беше с портокал. И вика, генерал Михов, заповядай, уверен на това, че турски войник няма да мине границата на България. Кажи на твоето правителство, на вашите хора, турски войник няма да мине. Те могат да си крещат тук, да си викат колко си искат. Няма да мине границата на България. И той ми даде този клон с портокалите, изпрати ме до входа ми, до входа, даде ми клона с портокалите и не знае човека и казва какво струва твоето служение. Вика, моето служение струва благодаря ти Господи. Това служа, това струва моето служение. Господи, благодаря ти. Жена му, тринка му, баща му, колоничека приеха мирния договор. А пастирите викат, къв мирен договор, нема го в Библията. Нема го и ще има изненади. Ще има изненади. Ще има изненади. И ето такива хора, знаете какво ми каза? Викам, искам един въпрос, ама искам да ви отговоря. Поред вас, колко, какъв процент от леците вярва, че има Бог? Вика повече от 70%, може да се и 80%. Леците вярват, че има Бог. Аз знам, че те се молят. Аз съм минал, вика, през няколко изпитания. На мен ми направиха номер. Искаха да ни ударат във въздуха, да се ударим. Разминахме се на милиметри. Разминахме се на милиметри. Повредиха ми високомера, меренето на височината на самолета, да може да се обърка и да падна. Бог ме опази. Винаги ме е пазил. Ама викам, защо те пазна? Защото майка ти на село вика, Господи, опази го, опази го. Ето, говоря ви тия работи, може би да го изключат от партията, ама по-добре да го изключат. Нали? Ама това е истината. И в небето ще видят такива хора. Ще видят, че са повярвани. Нали? Аз съм ви казвал, за добри джуро. Казах на патриарха да му каже да не се качва на самолет. И добри джуро остана жив. Какво значи това? Значи е повярвал. Значи не се е качил на самолет. Той е повярвал. Генералите вярват. Пастирите не вярват. Пастира като му казва, отивам и му казвам. Брате, Господ каза, че си е информатор в доброволния отряд. Той вика, не е така, брат Пешо. И след 5 дена умре. Защо? Защото излъга. Защото излъга. Не може да направи Святия Дух лъжец. Разберете ме. А комуниста Петко Бачваро, викам, Петко, Святия Дух ми казва, че ти ме предаваш в партията. Той казва, вярно е, брат Исиси. Вярно е, брат Петко. Вярно е, дойде на Болина Ливада. Вярно е. Станах къде една член на партията и ми поставиха партийна поръчение. Ще се сприятелиш с Петър Велев и ще го следиш къде ходи и какво говори и ще избаш тук партията да ни докладваш. Това са думите на Петко Бачваров. И Петко Бачваров е жив. И Петко Бачваров ще отиде в небето, а пастирите ще се намерят. Защо? Защото не повярваха.
Защото не вярват. Ама ние не вярваме на неговите казваници. Еми, ако искате, вярвайте. Ако искате, вярвайте. И апостолите даже се усъмниха и няма що да се чудим. Ето, апостол Томас се усъмни, ако не видя раните на ръцете му, ако не видя. Не си изхожда пръстите в раните му. Ела, Томо, дай си пръста тука, дай си ръката и бъди. Вярваш, а не не вярваш. И какво им каза Исус? Идете, научете всичките народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух. И сега има, е тук има една църква Божия, през една улица надолу, Божия църква. И в тая Божия църква дойдоха американци и те проповядат, че няма Отец, няма Святи Дух. Има само Исус. Only Jesus. И е там има една спирка на 79 автобус и аз отивам една сутрин на работа и пастира там на спирката. А викам, брат ми, дойдох от твоята църква, хората и казват, че при това се проповядва Only Jesus. Ами какво да правя, брат Петър? Какво да правя? Какво да правим? Исус казва, в името на Отца и Сина и Светия Дух няма Only Jesus. Какво е това Only Jesus? Еми вика, американци докараха, вика два тира, вика с помощи и аз им дадох думата, вика и какво да правя. И те вика почна да проповядват, че няма Святи Дух, няма, има само Исус. Ами вика, като си отидат американците, ще кажеш на народа. Народа е, не се продавайте за помощи. Не се продавайте, бъдете щедри, нали е казал. Да, за какво да бъдем щедри? Та да ги дадем на тия лъжи учители и те да ги занесат някъде и да кажат, ето ви тия помощи, ама каквото ние ви кажем. Не може каквото вие кажете. Всичко каквото аз, Исус, съм говорил, това може да говорим, това може да учим. Ще ми се разсърди един пастир, гледам го там по телевизията, размахва Библията. Замал Библията и я размаха така. Ето тук, в Библията пише, тук в Библията пише, нито една йота е като най-кратко това чертичето отгоре, нали? Това е йота, не може. Следващия стол. Ели. Следващия стол. Моля на материала колоса. Абе, кой бе? Райна ли пъдна? Моля на материала. Ето сега, който има желание да даде нещо за Божието дело, да се купа два стола. Чупиха се два стола. А, Иван Ильич? Да. Аз купих. Когато моя стол се щупи, аз купих стол. Ето и той го е чупил и че го е платил. Чупи, купи. Не, купих го. Има го, его тук е стол. Купих стол. Черния стол е моят. По-як стол. Добре. Брага иска да ни прекъсне, да ни говориме повече. За Отец, Син и Святия Дух. Не приемайте тая ера. Автоматически попадате под проклятие. Only Jesus. Отивате под проклятие анатема. Който ви проповядва нещо по-друго от това, което ви предадохме, да бъде анатема. А Only Jesus е нещо по-друго, защото Исус казва: и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. И като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето едно чудесно обещание. Аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Исус е с нас, не бойте се. Каквото и да става, каквото и да става около нас, Той е с нас. В името на Отца и Сина и Святия Дух. И нека ги кръщават сега само в името на Исус.
Не може само учените. Така казва Господ. Добре. Имате ли въпроси за Възкресение? И всеки един от нас да си даде сметка, вярваме ли, че ще възкръснем. Защото има много случаи сега. Аз съм свидетел. Поканих един свещеник от Дървеница. Мисля, че беше Йорданов ден, нали, да ми поръси апартамента. Седнахме там, пошахме да ядеме, да говориме. И аз му разказах за моите съседи, че 7 години нямаха деца. И тя изплака жената там, ние се молихме и след това роди едно момче, после едно момиче. И така те са живи и здрави, двамата. Това беше преди много години. Тя стана волейболистка в националния отбор. Петкова се казва. Националния отбор на България. И му разказвам, нали, как сме се молили, как тя имала един сън. Той, абе, а не ми ги разкажи тия работа. Аз знам как стават децата. Свещеник. Той знае. Той знае как стават децата. Той е свещеник, беше спечелил петица от топ. Нали, петица човека, ето. Бог ме благослови, вика, с петица от Тото. Тата петица не е от Тото. Не е от Господ. Не е от Господ. И тогава го накарах Стоил. Той беше певец там в църквата. Абе, питах го това свещеник. Той вярва ли, че ще има възкресение на мъртвите? И той го питал. Абе, отец Петър, си казва, Петре, ти вярваш ли, че ще има възкресение на мъртвите, а той каза, абе, Стоила ми. Ма ти си завършил семинария, бе, човек. Ма ти си завършил и духовна академия. Ти си образован, човек. Но как ще възкресна, бе, виж къде ги фараме там, към там. Нали, виж, виждаш. И сега, нали, Бог да го прости, Царство Небесно. Ма къде се събуди това свещение? Друг един на сестра ми там, техната църква, на една жена, момчето се удави в язовир. И тя пита свещеника, има ли някаква надежда, отче, за сина ми, нали, че душата съществува? Той, госпожо, вие сте интелигентна жена, бе, каква надежда, бе? Нали видя къде го заровихме? Какви са тия Божии служители, бе? Ви помазани, ви ръкоположени, ви брат Павлович. Вие понеже да е ставче за ръкоположени. Ами ръкоположени, ръкоположени хора. Как може ти, вика си интелигентен човек. Идва един брат да се молиме за него и да има проблем, нещо дома у нас. Не помня от кой град беше, Димитров град, никъде беше. Той казва, аз имам, вика, погребално бюро. И отскоро дойде един млад свещеник, брат Георги. И аз го гледам, нали, гледам какво говори, какво пее. Но аз си върша работа, нали, там. Това ми е професия. И се усъмних по едно време в него, вика. Абе, отче, моля те, искам искрено да ми кажеш. Ти вярваш ли? Вярваш ли, че ще има възкресение на мъртвите? А той се усмихне и вика, как ще има възкресение, бе? Нали ми всеки ден с тебе къде ги хвърляме? Как ще има, бе? Ти чуваш ли се какво говориш? И той ме пита, какво е това, бе? Към чиновници. Той е чиновник. Но горко ни, ако не вярваме, че ще има възкресение. Празна е вярата на този свещеник. Празна е и на това Петър, празна е и на оня, дето е казал на тая жена там, дето и се удавил момчето. А кметицата в Долно Камарци, Иван Михов, и казва,
Във влака го виждам, вика, ходих на погребение, сина на митицата е катастрофирал, загинал и накрая вика, отче, абе, говори се, нали така, аз съм комунистка, вярна, не съм вярваща, ама, че има душа, че след като тялото ти е взяла, има душа, имала някаква надежда. Ама ти не чули какво четох аз преди малко. Ама какво чете? Не искам, братя, да бъдете без надежда като невярващите. Ема аз съм невярваща. Еми стани вярваща. Стани вярваща. И така казала на книсарката, баба Радка, и баба Радка вика, моля ти се, намери едно евангелие за кметицата. Намерихме евангелието, дадохме и на кметицата. Елена ти я знаеш. Жива ли е Елена? Знаеш или не знаеш? Кога е била? Тогава беше преди години. Той беше жив, Иван Мил. 30. Да. Ама ето той и казва, това четах сега. Това чека, че ще бъде успокоен заедно с светиите. И така, брати и сестри, направете си сами, вие си отговорете на въпроса. Вярвам ли, че ще има възкресение на мъртвите? Вярвам ли? В какъв Бог вярвам? Какъв Бог вярвам? Какви са тия пастири, казва, откъде си взема, вика, кръв за тайната вечеря. Абе, откъде си взема, бе? Това е Бог, бе, ей, пастирю! Къде си? Абе, това е Бог, бе, откъде си взема кръв в отровата на Лазар, на мъртвия Лазар? Нали беше умрял 4 дни? Няма кръв, всичко да се е разложило. Лазаре, излез ман, 5 литра кръв, оп, готов. Това е Бог. И ние сега, погледнете малко астрономия. Много. Прочетете малко астрономия за този Бог, който го е сътворил Вселената. Защото хората си мислят, той като мен, и като тебе, и като Панчо, и че Панчо не може да създаде кръв, и не може, Петър Валев не може да създаде кръв, не може. Какво е за него да се сътвори това и онова и... Или един прещан, дето се молихме с Димчо там за... От тук в Сан-Франциско, прещане, чупен. Жената ни дойде тук и ни покани в гърди. Вика на другия ден, мъже я носи на ръце, не мога да мръдне, прещане. На другия ден прещане е здрав. От тук по скайпа се му. Има нужда. Аз не изцелявам. Той е там Исус, там в Сан-Франциско е там. И затова този, нали, съжалявам, че така стана с... Тони, как се казваше, дойде в Боли на Ливада, брат Петре, от Конгрешанската църква, ти сигурно го знаеш, той там проповядваше. Антон, жена му се казваше, Валя се казва. Валя, да. А? На Валя, ма той почина. На Валя мъжа. Да. Те бяха в Америка, върнаха се. И идва на Боли на Ливада, дъщеря ми е болна от рак. Тръгвай с мене, отиваме в Америка да се моли за изцерение. Викам, Тони, свържи ме с дъщеря ти да се помоля по скайпа. Нема защо да ходя в Америка. Бог е тук в София и Бог е там в Америка. И Бог чува. Ето, ние се молихме за една жена с чупен прещан, петия прещан. Бог я изцери. Бог ще изцери и дъщерята. Добре, не знам какво. И по едно време се обажда. Обажда се сина му. Стамбулджиев се казва. Тони Стамбулджиев. Да, Тони Стамбулджиев. И сега откривам една тайна. И трябва да говорим истината. И ще гърмат срещу мене, ама нека да гърмат да правят какво си. Но той беше дякон в Първоевангелска църква. Той беше пастир Първоевангелска, заминаха за Америка, дойде на Боли на Ливада, дойде при мене до Амбона и вика, тръгвай с мене, уреждам ти всичко, дъщеря ми болна от рак.
Обаче изчезна. И явно отишъл е при братята пастири. И те са му габат, о, Петър, бе, фалшив, той не е ръкоположен, къде ще го водиш в Америка? Но аз не искам да хода в Америка, бе. И сино му ми се обажда, звани ми по скайп, брат Петре, сестра ми почина. Но брат Петре и баща ми почина. Какво стана, бе? Ами дойде брат Илия Милонов. Помоли се за дъщеря ми и те умре. Помоли се за баща ми и той си отиде. Казвам една тайна. Не съм против Илия Милонов. Разберете ме. Нека да ходи и да полага ръце да изцерява. Но разберете ме, не дейте да търсите Илия Миланов и Петър Велев. Абе, идете при Исус, бе, хора, бе. Абе, идете при Исус Христос, бе. И какво като... И аз можеше да отида, да отида, да положа ръце и тя да си умре. И да се моля за него и той да умре. Ма, това е грях на Тони за това, че оповаваше на мене или на Илия Миланов. На мене или на Илия Миланов. Ето това е станало. Момчето се обажда и кажи ми сега какво да правя. И към нищо не може да правя. Аз съм се молил за хора болни от рак и те са оздравяли. Молил съм се за други болни от рак и те са умряли. Защо? Ами защото не вярват. Защото не вярват. Той, който не вярва, получава. Същото стана и с Валя. Същото стана и с Валя. Валентина. Илия Миланов дойде при нея и каза... Два пъти е ходил. Два пъти, нали? Два пъти, да. След пет си... Тази дето беше с просперитета. Ще бъдеш изцерена. Ще бъдеш изцерена след колко дни? След пет дни, да. След пет дни. Не, не се получава. Пак отива. След седем дни. Пак и умре. Два, и нека умре. А едно момче има там парализирано, парализирано. Трябва да се говорят тия работи. Да не се величае човека, бе. Не ме величайте, аз не изцерявам, бе. Аз не мога да изцеря. Аз не мога да изцеря болен от хрема. И му казвам, като има хрема, вземи си мен това ликва, бе, тия. Как се казва тия? Не да пчащи те. Лукче. Лукче. Вземи си от аптеката лукче, викам, смочи и а хремата ще се махне. Ама лукчето, вземи си лукче. И разбира се, аз не мога да изцеря. Не мога да изцеря нищо, бе. Господ ги изцерява. Господ, но съм видел. Може би Коста е прав. Над 100 са, защото ние 82-та, 3-та и 4-та година в Първа евангелска земята Куличев имаше една тетрадка. Над 100 души бяха изцерени. И те откранаха тетрадката. И тия хора, които па аз ги знам, па моята племеница, нали, беше болна от рак, сега сестра ми вика ми те и оперираха. Абе, сестра, говорят ти за... Тя имаше на десната гърда бучка. Отива при професор Киров. И той взима биопсия и казва карцином. Това по никакъв начин не може да се махне. Нито, нито с лекарства, нито с каквото и да е, освен по оперативен път. Трябва да го отреже, защото е карцином. И след това скошена на кулата, ами с химиотерапия и с облъчване. И Румяна казва, това съм го чувал от устата на Руми. Румяна му казва, професоре, мога ли се да се откажа от вас лечение? Не може. Защо? Защото баща ти като умре ще ни съди и ще каже, абе ти към професор си и ти що не цели дъщеря. А може ли аз съм пълнолетна да подпиша декларация, че се отказвам от химиотерапия, от лъчетерапия, от операция? Може! Може! И тя разписва. И ние с сестра ми отиваме в 50-та църква. И сега по нея се говори, нали, Зарев предател, така и така. И Иван Зарев на Авона. И ние му казваме, дъщеря е болна от рак, дай да се помолиме на една дреха с тебе и ти да я помажеш тая дреха. Иван Зарев помаза дрехата Румяна и сестра ми занесе и Румяна облече дреха. И след няколко дни сутринта вика, майко! И сестра ми каза, подкосиха ми се краката. Тичам при нея, Руми какво има?
Бурцата е изчезнала, нема е. След тоя случай Руми замина за Ивар. 36 години живя и работи и дойде от Ивар. 36 години и сега. Зарев е предател, Зарев е. Зарев може всекакъв да е, но той помаза тази дрешка. Ние с него се молихме и Руми оздравя. Това, е, това са факти. Господ е излекува, не Зарев. Не Зарев, не Зарев. Святия Дух върши, но ние извършихме това, което той ни е казал. Да положим ръце, нали, и да се молим. И това, не че не, нито Зарев е изцелил, нито аз съм изцелил. И затова не дайте да летите сега, еди, кой сега ще хода в, в Индия да се... Ето тази жена, която отиде, значи 19-та и 20-та година, 19 души бяха изцелени от рак. И една от тия жени, която беше болна от рак на гениталите, замина за Индонезия. Там има едни такива магиосници, нали, които аз не вярвам, че са християни, които правят операции, безкръвни операции. Нали, чували сте? Да, бе. Бъркат вътре, от, през не знам какво си и правят операция. И тя отива там, те я преглеждат и казват, ма за какво си дошла? Аз имам рак, вика на гениталите. Ма не имаш никакъв рак, бе. Ма никакъв рак не имаш, имай си самолет и се връща. И тя се върна от там. И 19-та, 20-та, 21-та, 22-та. 3-4 години, сега ми казаха, че е починал. А защо е починал? Не знам. От неверие. А? От неверие. От неверие. Къде тръгна тук Господа и цари, че ходиш в Индонезия? И така, брата и сестри, ако моля ви се, не приемам. Не ми се обаждате по телефона да дойда ли. Нема да идваш. Обади ми се по телефон, ще молим по телефона, ще се молим по скайпа, Бог ще те изцели. Абсолютно същото е дали ще си при мене, дали ще си там на скайпа. Абсолютно същото. Защото Бог е при тебе, Бог е при мене. А, трябва да го вярвам. И така, сега ще се молиме, Господ да се смири над нас. Ако имате вие да предложите, ако имате нещо да... Искам да ти кажа, че аз имам същия случай. Пастира на Методистката църква се моли за мене по телефона в съботата. В неделята аз бях на богослужение в 10 часа. Пастира се е молил по телефона, да, по телефона и Панчо е отишъл на богослужение. Да. Кажи, сестра, ги. Брати и сестри, аз искам да благодаря на нашия Господ и Спасител. Амин. И да послави Неговото име. Има три неща, в които искам да благодаря. През тези последни седмици аз бях прибратни. Там ми се случи, първото нещо беше стъклото на колата и затисна тези два пръста. Много жестоко има близки щях и един и мекъс посиня. С много голяма и силна болка и аз започвам да се моля. И Бог ми изцели, сега няма никаква сила да усиля пръста ми. Второто нещо е, някакво зли получи, като да ми спомня добре. Моли се също за него и Бог също ми изцели. И последната благодарност и слава на името на моя Господ. Сутринта в 5 часа, този тестир и так, от по-голямото, толкова стати ми изтръпна. И мускулите, крампи, самата кост, крампи на мускулите. Мускулите и самата кост на кръка ми. Ако знаете каква болка беше какво нещо, също си молих и след известно време Бог пак ми освободи. Благодаря на Бог и прослава в Неговото име, че си грижа за мен и ми помага и ми изцелява. Благодаря, слава на Бог. Друг някой има ли да прослави Бог? Аз искам да прослава. Ела, по, ела напред, мам. Преди 5 години съм наборила Ивана, не съм била на вашето служение. Но искам да прославя Бога, защото тук сте се молили за моя съпруг, който
беше полковник от МВР. Кой е той? Моя съпруг. Твоя съпруг, да. Полковник от МВР. Да. Много хубаво. И Господ след 15 години молитви за него, чу молитвите ми и той повярва. Едно се разболя от рак на белия дроб и не пожела да ме послуша, направи химиотерапия. До последните две години той прие Исус, взе го до кръщение, Господна вечера и накрая каза, хвърли си партийния билет, всичко се разжалва и каза, аз не вярвам в тази идеология, приемам твоя Бог. Молих се с него, бяхме последните една-две години, бяха чудесни. Но последното нещо, което той каза, моли се за Божията воля. Да бъде Божията воля. Да, дали ще изцеле или ще си премина, но да бъда с Бог. Еми по-голема вяра е. Да, той като корнили, да, беше на края, като корнили, каза, аз вярвам и искам на моя паметник да пише Евангелие от Йоанна 4.16, Исус Христос е пътя, истината и живота. И преди да си премине, раздаде такива гидеончета на своите внуци, имам 5 внука, и той каза, вярвайте в Бога, аз съм бил в тъмнина, прогледнах и сега съм светлина и съм най-щастливия човек. Не дейте да скърбите за мене. И аз много съм щастлива, че даде на моята дъщеря даде откровение, че Господ за го е взел горе в Раенче и възкресен. Това е голямо сърчение за цялото семейство. Моята дъщеря вярва. Слава на Бога! Вярваме си. И на трето дете. Но последните една-две години аз как се пенсионирах, отидох на Сливница при моята майка да я гледам. Идвам от време на време, но разболях се от COVID и загубих обонянието. Почнаха болки в главата и ми направиха скенер и се оказа, че имало някакво малко менингионче, тумор, образование в черепната ямка и не знам те там, какво казваха. А къде е това тумор? Къде е това? В черепната ямка, тук между очите и то не е голямо. Абе, да се молиме, Господи. Един 2 мм е, но аз да предцелам, пред вас искам да изповядам, че наистина и аз, като много други евангелски вярващи, макар че не съм била никога против иконите и против църквата в България, знам много за историята на християнството, но вътрешно не съм приемала тези неща наистина. Икони не съм допускала в гъжди. Ходили сме и с внуците в църкви, в... А ти била ли си член на партия? Не, никога не съм била. А дома? Това е което изповедат са, че не съм приемала така с вяра тези икони и въобще богослуженията в православните храмове. Изповядам го и пред нас и пред цялата църква. Ами добре се, че молим. Като бях в събота се молих, да и аз наистина имаше неща, които преди да повярвам съм. Правила съм ги изповядам. Ето, вижте, такива хора ще ни изпреварват. Да се молите за мен, да ме подкрепите. Аз вярвам и съм казала на моите деца, аз се не приемам. А имаш ли някакви ами от време на време имам болки в така слепоочета и в очите като че ли, но казаха да следа. Равновесието, не имаш нищо? Не. Те казаха, че е капсулирано и аз викам, Бог ще го премахне съвършено. Не, капсулирано, Господи. И вярвам, че може да изглобим. Благодаря ви за... Добре, ще се молим. Кажи, здраве, Иоанна. Петре, да се помолим за Кирил, болен е, пак има гнойна ангина. Ангина? Ангина, гнойна, да. Добре, ще се молим. И така, доста недобро състояние. Аз чета една книга на един руски свещеник, който е бил обикалял е от Кишинев, беше, не, от Унгени е тръгнал, понеже аз съм бил на Унгени. Унгени е на граница. Там е на границата от Унгени, преминал е през цяла България, през Дунава, през нали, там, Плевенските събития, войната, Шипка, Шейново, Казанлък. Но, между другото, има няколко и е възможно, той описва няколко
герои в тази книга и се казват, носят името Зеленски, Борислав Зеленски. Неговия гроб е до църквата в Казанлък, на Шипка на Шейно. Така че е възможно този Зеленски, дедите му да са умрели тук и костите им да са в България и ние да го плюваме и дедите му да са тук, да са умрели за България. И той е руснак, това е дедо, поп, дедо свещеник. И нали, той каза, че се е разболял от ангина. От ангина. Много такава лоша ангина. И той казва, какво е направил. Пълен глад. Една лъжица. Пост. Какво беше това? За очистване. Как се казва? Рациново масло. Рациново масло. Една лъжица рациново масло. Пълен глад, вика, след това на край с гнойната ангина. Защото много хора са измрели. Той човек си пише деми. Много повече хора са измрели от тип, от не знам какви, от какви заболявания. Абе, то е била страшна работа. Това, тая книга ми я даде тази жена, дето майка и нали, там се молихме. Това е било страшна работа по време на войната. Много народ е загинал в България и сега затова ви казвам, не говорете против руснаци, не говорете против украинци. Грях вършите. Между другото, той описва, че пробива е направен във племен от украинци, не от руснаци. От украинците са разбили турците, той се описва, че турците са имали много добри снайперисти и са им избили всички офицери на украинците. И това вика, те очакваха, че ще стане бъркотия при украинците. Но вместо това, те вика, озверяха украинците. И като скочиха, и като се пърниха и ги пометоха и 30-40 хилядна армия я прибрах. Но описва си човека какво е. Тие украинци разбиват турците при племен, обаче в целия свят се говори, че руснаците са превзели племен, че не знам кои са и нито дума за украинците. Обаче народът се надига, самите руснаци и войската са. Чакаме, те украинците направиха пробив, плениха Осман Паша, а какво става нито дума за тях? Тогава правителството изпраща 27 ордени Георгиевски. Георгиевски кръст. Най-високото отличие в руската армия. Георгиевския кръст. Нали, описва човека всичко там, за Тотлебен, за Коче, как е било, каква мизерия, страшна работа, как са се мъчили хората. И сега ние пъшкаме нещо, каква мъка е било, за да спасат България, да ни освободят от България. Каква мъка е било, колко болни, колко. И казва, ето това, Борислав Зеленски, вика, може да му е дядо, гроба му е до църквата в Казанлък. За лъжката църква. Може ли да кажа за Шипка? А? За Шипка да кажа. Значи на Шипка с опалченците е имало два украински полка. И те са се сражавали на Шипка и са... Имало е там и грузийци, на Шипка е имало много различен народ. Има, те са, нали, братечки идват там и казаци идват и... Да. Но хората са си дали живота и е срамота да плюваме против украинци, против руснаци, против романци, защото много този човек опитва, описва също, че при племен много украинци са загинали. И те вика, украинци се оказаха интересно тогава, че техния крал ги е водил. Карол. Карол, той е излезнал напред пред войската и той тръгва краля. А не, днешните крали се крият отдалече, да, от заповеди. Кралите излизат и този руския Александър II ли бе? Да. Руския Александър II, този свещеника вика,
Понеже ние вика бехме много зле, като казаха, че идва царя вика да в племен, и ние вика бехме нали, с скъсани обувки, с скъсани чуби, с немалко и решихме нашия там, той е лазарет, той работи в лазарета, да се скрием в едно село там покрай долна митрополия, некъде да скрият някакво село, за да не се срещнат с цара. И като вървим на път и цара да срещна. И цара вика, дойде и почна един по един да ни поздравява, да ни тупа юнаци, не знам какви, армия смотани, нали не сме в... И това, което описва човека, де човек, цара е отишъл веднага в кухнята да види какво хранат хора. Защото там пращат храна. От тия интендантите продават тук. И е било пълно, извинат братята, нали, евреи. Обаче заедно с нас вика върват евреи и с интендантите препродават храни, добита, коне. Големи търговии се правят по време на война. Бог да ги помилва, но а те вика, като свърши войната, ни отиваме в Константинопол и те си тръгват, евреите, и питаме, защо си отивате? Ами, защото вика, да, има мир, няма, далаверата свърши. Какъв мир бе? Още няма мир бе. Англичаните казали там, че ще ли да нападат. Но това искам, той описа. Говори се, той сега се говори и се проповяда също, че англичаните са били там на Мравно море и ще ли да нападат България. И казва, знаете ли какво беше? Той е свещеник. По руснаците също говорят, англичаните ще ни нападат, не знам какво ще бъде. И аз отивам в Константинопол, а те английските и викава морски офицери и нашите офицери ядат и пият заедно. Ядат и пият и се смеят, а народа вика, англичаните ще дойдат. Разбирате ли какво става? Да. И така си в историята аз съм го чел. Това, че англичаните са казали на руснаците, ако настъпите, нали, зад Чорлуи беше там, ще срещнете английски войски. Ама същото беше и за Дамаск. Да. Косигин каза на съседа Ян, ако напреднете към Дамаск, ще срещнете руски войски. Подоше да Ян му отговаря. Ще се справим и с тях, ама сега си имаме друга работа. Сега си имаме друга работа. Така че не ги вервайте тия повестниците, по телевизията, какво рекламират, какво говорят. Всичко е под контрол на всемогъщия Бог. Аз това ще ви кажа за войната за Русия. Преди, нали, по време на комунизма. Небето, това съм го чул от небето, небето полага старание за спасяването на Русия. За спасяването на Русия. Има заповеди за България, но българите ще трябва да почакат. Има заповеди за Русия. За спасяването на Русия. А това беше преди Чернобил. И не знам какво са правили планове, ако са гърнали Запорожие, Чернобил и другите от идея Съветския съюз. Ако имал някакъв план. Но небето се е борило за спасяването на Русия. И сега тия руснаци, ако отвърлят вярата в Бога, тия украинци, ако отвърлят вярата в Бога, къде отиват? Къде отиват? И всичко е под контрол на всемогъщия Бог, под контрол на възкръсналия Господ Исус Христос. Каквото каже, това е. Но Той казва, ако не се покаяте, всички така ще погинете. Вземете, прочетете 15 глава от 2 Езра. Да я признават протестантите. Прочетете 2 Езра, тя е неканонична. И ще видите точно сега какво става. Точно сега какво става. 15 глава от Езра, запомнете, 3 Езра. Добре, да се моли. Има ли друг нещо? Кажи. 3. Момент. 3 Езра. Брата и сестри, да се помолиме за брат Мирослав.
в Германия. Петрана, Петя от Асеновград. Обезбеднена и немощна след вируса. То вирус води или крака, или ръце, или немощ. За сестра имела за защита от дух на страх и музикален демон. Музикални демонични нападения, някакви песни, възхваляване на цигарите, на... да не говорим, кажи сестра Рад. Ами за сестра Бойка да се помолим, защото има... Малката Бойка. Да, има херпес остър. Херпес остър има. Това е вирусно заболяване, което е така... протича бавно и дълго и болезнено. И много болезнено, да. Болезнено. Кажи, този мечо врата. Херпес има зостер. О, опасно и са ти. Да. Аз имах, тук ми е тази бразда. И изтощава много. Тук ми беше страшно болен. Преди много. Аз имах едно видение за Бойка, че до кръста е в тиня и кал. Е, затънала в кал. И тя е на кръка има. Е, ми вися. Абе, кой имаше? Тя беше, това беше за един брат. На конференция беше на Пампорово. При... И ще се молим за нея, Господ да се измилиме и тя да се стегне, да става Мария, да не йоди по хайдата. Сега иконите, па не знам какво, па... Нали, да се избере, нямаме нищо против. Да ходи с нея на Бачо Киро, нямаме нищо против. Кой, къде иска там? Ама да... ще погине с тия вярвания. Еми... Тя не вярва. Тя трябва да има повереност, за всеко нещо да е наясно. А искам да помоля също... И сега, в нея си има нещо наследствено. От баща и от майка. Извинявайте всички вие, които имате родители комунисти. Баща и беше комунист, знаете, нали? Да. Съгласи се да приеме мирния договор. И с голяма радост, дойде Бойка, прие го, молихме се и човека почина. Но преди да умре, той каза, Бойче, аз не вярвам в никакъв Бог. Аз направих този мирен договор само на тебе да ти угода. И казва ти е зови и умира. И умира. Разбирате ли, Коста? Да. Затова наследствената обремененост. Моля ви се, молете се, освободи ме Господи от наследствено обремене. Не се заблуждавайте, че той е дух на Антихриста ще ви остави на мира, ако дядо ви е бил чистач на партията или ако е бил партиен секретар. Нема да ви остави. Той ще ви гони до дупка, ако може да ви ликвидира. И ще ви предлага какви ли някакви трости и номера. И затова обичам дядо ми, обичам баща ми, обичам родините. Отричам се от делата им и най-вече. Отричам се от делата на тая партия. Разберете, на тая партия тежат около 200 свещеници. И това са свещеници, не са били такива пияници, а това са тия свещеници, които са оказали отпор и са доказвали и са ги... нали чел съм там на Монахина. Тие са регистрираните. Искрени. Тие са регистрираните. Много са по-вече. Валентина, които тия свещеници са затварали устата на големи оратори. Затварали са им устата с цитати от Библията и те са ги изтрепали по най-жесток начин. Избивали са с колове, с кирки, с лопати и след това те са ги заробили и след това ги съдат, а те са избити вече. Над 200 души. Ами, тия 200 души от тая църква Света Неделя, а тая църква Света Неделя, тия деца там, дето са загинали, жени и старци, ми кръвта вика за отмъщение. Затова викайте, почитам баща ми, беше много добър, беше не знам какъв. Като почнем, Димчо ще ми каже, като отидем при някой, баща ми вика, беше комунист, но много по-добър беше от тия, вика,
християни и не знам какви са и така нататък. Е, е, да, да, бил е по-добър, ама като ме е предал мене или е предал някой друг и това предадения, да му видели сметката, дали е добър. Затова ще се молиме за Бойчето, Бог да я благослови, но трябва да се отрича от комунистическия дух, защото това е духа на Антихриста. Това е духа на Антихриста, разберете. Почитите, обичите бащите си, дедите си, аз имам родини, братовчеди, Войчове беше партиен секретар тук на този завод, как се казва, за вагоностроител. Да, ЖП завод, да. Да, ЖП завод. И по времето на процеса на Трачо Костов, той се изказал и казал, ой, другари, понеже той е получавал от Трачо Костов задачи, като нелегален. Тук какво да прави София? Трачо Костов ги е ръководен. Това човек си е рискувал живота за тая партия, бе, как ще го бесим и сега? Дайте да го осъдиме на доживотен затвор. За тая негова дума го изключих от партия. Изгониха го и той се чуди какво да прави, работи на село, стана дърводелец там, земасти банци и така нататък. Еми, какво да правим? Какво да правим на тия хора? Мой първи братовчед, един-двама, беше заместник, началник на КАТ. Обаче отиде и си кръсти и сега неговата снаха ми каза, да, ама, викам свекър ти, първи братовчед ми беше полковник от КАТ. И прати сина си, дъщеря си, пристринка ми и тя извика свещеника и ги кръсти децата си. А вие защо не си кръщате децата? И тя, е да, ама други е кръщавал. Ема викам, кой ще е да ги е кръщавал? Кой ще е? Ама той е наредил децата му да бъдат кръстени. И му видеха сметката на него, защото го назначиха го от заместник началник на КАТ на отдел тия талаверите там. Економическа полиция? Да, економическа полиция и изведнъж му стана лошо. И сина му отишла да го види той. Брат, баща ти е добре, изобщо не се притеснай. Много е добре. И на другия ден ми се обадиха, че умрам. Много е добре. А брат Петър, искам да помоли също на всеки братите и сестрите, всички вас, да се помолим... По-силно от малко. Искам да помоля всички да се помолим за моята дъщеря Красимира. За Красимира? Къде? Тя там ли е още? Тя излезе от там, обаче сега е живее. Значи тя беше в Сокотова за лечение от тромболна зависимост. Нема, аз... Последния месец за Сокотова и сега няколко дена и вече е много зле. Днеска изпила 3 литра бира. Ама трябва да, трябва да дойде тук. Вижте, хората, които са, да които Бог ги освободи, които аз съм свидетел. Извадиха цигарите, отлиха на земята, смачкаха ги и казаха, мразете дух на никотин, не те искам, мразете. Имаш ли цигари от тебе? Дай да ги унеш. А, не. Може. Тя е вързана за теб. Трябва да се разбърне. Ние се молиме всеки ден. Ние се молиме, ние викаме, ама тя трябва да вземе решение. Не зависи от нея. Човека трябва да вземе решение. Мразяте дух на алкохол, не те искам. В името. Тя трябва истински да го поиска. Добре, тя трябва, аз какво да направя? Но ти не можеш да направиш, ти трябва да й казваш, ти да й говориш. Ако иска да се освободи, но не се отчаивай, защото... Вие знаете за Фиданка от Кюстендил. Фиданка е била там. Не са й помогли. След това е лежала в болница. Не са й помогли. След това е отишла при игло, такива иглообождане китайци. Такава терапия. Иглотерапия. Точно при иглотерапията са й увредили говора. Тя не можеше да говори, сега се оправи. Тя си говори, говори прокурор. И тогава, когато вече беше закъсала на края и не можеше да яде и беше станала 40 кг, дойде дома и каза, аз живея с една кутия цигари и
две чаши коняк. Или две или три чаши коняк. Това нищо друго не ям. Ама нищо, нито пия. И това е коняк и цигарите. Отричаш ли се? Отричам. Имаш ли цигари? Имам. Дай ги тук да ги смачкам. Дай да ги смачкам. Отричам се от дух на алкохол, дух на никотин. Отричам се. Не искам да имам нищо общо с човек. Помолихме се, отива на другия ден на работа, работеше барманка, тя пък барманка работа. И шефа ми слага коняка, слага ми цигарите, нито ми се пуши, нито ми се пие. Нито ми се пие. Исус иска да чуе. Отричам се от тебе, дяволе, не те искам. Отричам се от дух на алкохол. Тогава нещата стават. А ти имай Господи, освободи им от цигарите. Сега Димитър от Ботанет. Такова помазание имаше, когато он е полицая, Бог го изцели от рак. И той вика, бе, сега е, сега е момента, бе. Кажи, Господи, освободи ми от цигарите. Не, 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 поне по две цигари, вика, да ми позволи Господ по ден. И сега вика, моли си за мен, Господ да ми освободи. Но не може по две цигари. Намразиш това демон на никотина. И ние така ще се молим. Господи, дай омраза към тия цигари. Двете цигари са като цяло ако тия цигари. Добре, е те са да. Кажи, брат. Искам да благодаря на Бога. Отивам на село. Вчера обаче спирам с влакато едно по-долно село. Да. Защото до моето село няма влака. И има така няколко километра път за изкачване стръмен. И се помолих, защото по някой път минават и нали, стада, нещо, може да има кучета, да не ме притесняват. Се помолих, ако е Боже, да воля, нали, да ме качи някакво това нещо. Да. И излизам от това село и тръгвам към моето село, тръгвам да си изкачвам. И минават една, две, три коли. И минава четвърта кола, съм вече в началото. И спира малко по-напред, връща се. И казват едни кумши, нали, там далечни. Викат, прибираме се от Гърция, как ще ви откарат. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. И да благодаря на Бога за всичко, което прави. И че реши един проблем, ние с брат Тодор Патриков преди се помолихме. Когато имате такива случаи, молете се. Аз закъснах, бех командирован в содовите заводи там в Девня и закъснах много и нямах никакъв превоз. В това време нямаше рейсове като сега, нямаше коли. Шосето почти празно. И тръгнах пеша, бех на квартира във Варна. Обаче по пътя почнах да се моля и казвам, Господи, няма да дигам ръка, но искам да ми осигуриш превозно средство до Варна. И минах напреко през едни ниви така, пътя върви така, така и после така и диагонално. И тъма не излезах отгоре и си върва по пътя и изведнъж един мотор оп, спре до мене. Аз съм 13-ти километър, аз съм и предното коло на туристите. За къде пътувате? За Варна. Ма далече е Варна. Еми викам още 13 км. Абе аз се кача, вика да те закарам. Качих се и но, така, Господи, благодаря ти, че ме чух. Ето тия неща са, които ни държат здраво. Господ се грижи за нас. Абе когато имате такъв случай, молете се бе, и ще видите резултатите. Ще видите резултата, Господ ще ви помогне. Правило е много пъти. Добре, да се молиме. Брата и сестри, да се помолиме с така. Говорих с Мирослав, с Петрана. Добре, да се изправим. Господи, идваме при Тебе, защото при Тебе има думи на вече живот, но също има и сила, има живот, има здраве, има утешение. Има и царение, има и благословение. Господи, ние главно се събираме за болните, за нуждите на Божия народ. Това са нашите събрания. Събрания за нуждите на Божия народ.
Ето при нас има нужди на свои люди, които са в отеснение. И ние викаме към те и се радваме винаги, когато Господи чуеме, че някой от нашите брати и сестри, ти си ги допроснал, ти си ги изцелил, ти си чуем. Господи, молитвите на Твоята църква, ние те молим сега за изцелението на сестра Бойка, има херпес. Дай, Господи. Три. За изцеление, Господи, и за благословение. Това са много болезнени неща, които тя преживява сега, но ние те молим да унищожиш вирусите на херпеса с огъна и силата на Святия Божи Дух. Амин. Молим те за сестра Имела, Господи, освободи я. Има туморно образование. Амин. Това така. Сестра Лидия, която дойде и каза, нали, за това туморно образование на главата й. И ние те молим това калцирано вече образование да бъде стопено. Амин. В името на живия Бог. Амин. Да бъде стопено и унищожено. Амин. И тази наша сестра да бъде здрава. Амин. Съвършено здрава. Амин. Ние се радваме за нейния съпруг, че си е преминал като християнин. Господи, ще има много изненади в небесното царство и ще мислиме, ето той беше такъв и такъв, а той е бил християнин. Амин. Молиме те за брат Мирослав, Господи, той го усещам, като говорим по скайпа с него, че вярата му се затвърждава, става по-уверен, по-спокоен. Да те молим за пълно изцеление, да се махне това поравняване в кръста, в кръка му, да може да се движи спокойно. Болките да изчезнат в името на Бога. Молиме те за Петя от Асеновград, която е обезводнена и немощна след вирусното заболяване. Ние те молим, Господи, да го укрепиш, защото ти си, който изцелява всяка болест и всяка немощ. Амин. Изцели се сестра Петя. Амин. Укрепи здравето й. Амин. Укрепи краката й. Амин. Молим те, Господи, помилвай я. Амин. И възстанови я напълно. Амин. Молим те също за сестра Имела за защита от дух на страх. Ето тя се търгува постоянно, че идва да я взима. И тия нечестиви духове, които изпълняват различни песни, които са светски песни, нечестиви песни, молим те, Господи, да се смириш на сестра Имела и да й дадеш дух на знание и разпознаване на тия бесове, за да им вярва. И дух на съпротива, да им се противи. И те ще побегнат. И те ще побегнат, когато ние живеем благочестиво. И сега те молим за сестра Галабина от Старата гора. Господи, изцели децата им. Благослови. Дени, благослови. Цветан, благослови. Детелина. Молим те, Господи, за Веско и баща му, брат Илия, изцели простатата. Той искаха да го оперират, благодари ми, че се е подобрил и са отложили операцията. Милост е сестра Кичка, по-кратко милост за брат Павел и Теодора. Милост е за брат Павел, Господи. Помогни му да дойде на себе си и да разбере, че ти си, който го изцеляваш и да не търси спасение и милост и помощ от човеци. Молим ти за Йосиф, Господи, в Израел и за сестра му Милда. Помилвай Йосиф и цели лявото му око, лявата му ръка и левия му крак. Благослови баща и майка и Зелма, баща и Мокосина, Мардухей. Молим ти за Росица, за Йонка и за Ангел. Мило за сестра Юния от Плевен, мило за сестра Берка и за внуците и Симеон, Димитър, мило за дъщеря и Първолета.
Милост за сестра Маргарита от Плевен. Милост за Петка и дъщерите и внуците от Добрич. Милост за сестра Здравка, Луф, Зрени, Кръста и Цари и помилвай. Милост Господи за Кристина и Елмира, болни от шизофрения и за родителите им Теменушка и Николай. Милост за Евгений, Павлина, Росен, за семействата ни. Милост за Димчо, за Гергана, за Ваня, за Димитър, за Кръстимир, за съпругата му, за Неделин и целия му дом и род. Милост за Норчето, за съвършено и целение и нормализиране на жената. Милост за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му. Милост за Николай, за задумяване. Милост за Мария, Зарко, Емилия и Радослав. Милост за Панталей, за Теменушки и Христо, пълно и серение моли за Теменушки, унищожи всяко раково клетка. Милост за Пламен и целия му дом и род. Милост за сестра Мария Тервен и Родака. Милост за Йоанна и Кирил. Господи, смири си за Кирил и цели го от гнойната ангина. И цели го, премахни, Господи, вирусите и възстанови го напълно. Амин. Сиде за милост, мили се за това отче. Дай му съвършено здраве. Амин. Милост за Ценка, Емил и деца и внуците. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пестера. Милост за брат Светлин, дом, чадата и родителите му. Милост за голяма събойка, дъщерите, дето и внуците. Милост за брат Тодор и дъщеря му, милост за Парижко от Видин за защита, милост за Мартин за защита и от въртаване във вярата и опази го Господи от Сатана, от света и от плътта, весовете на плътта. Молим ти за Екатерина, за изцелени и за женитба в Германия и за майка и Диана. Милост за Емилия, болна от рак на гениталите, милост за Снежка и Тошко, милост за Димитър, предстои ми операция на дебелото черво. Молимете за Дарина, която е болна от COVID. Господи, смаври демона на COVID и тя да бъде изцелена. Милост за Апред. Болен от COVID и цери го съвършено и да няма никакви последствия. Милост за Розалия и Кристина, освободи ги Господи и цери това измъчено момиче Кристина. Милост за Мирано Велико Търново и цери краката му да се закрие раната напълно и той да си прави да проходи. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя и цели коляното ви. И цели окото ви най-вече. И цели сърцето ви, да може да очисти сърцето ви, да те приеме. Господи, с Твоята кръв да очистиш сърцето ви и да го направиш жилище на Святия Дух. Милост, Господи, за Мариола, за Димитър и Вани. Внуците ви, милост. За нас, къде си и Михаил в Германия, милост за Иванка и Ради в Гърция, милост за Валерий, милост Господи за Нина, Иван, Кирил, Кали и децата им, милост за Димиса, за Станка и Кирил, милост за сестра Мария Штор в Германия, милост за Никола и Русица в Чехия, милост за Калина, баща й е болен и майка и баба й и дядо й, милост за Хавина, милост за сестра Мияна, за Тодор внука и за Кери, милост за сестра Васки и сродниците, милост за сестра Петя, болна от щитовидна жлеза. Милост за Роси Ганева, също болна от щитовидна жлеза. Молиме ти за Елия, за Антонио и за Теодор. Молиме ти и за сестра Лили и цари съвършено.
Амин. Молимете за сестра Зинка, Димитър и Божидар. Молимете за Павел от Ямбол. Молимете за съвършено здраве на Петъра, Мира и Ростислав. Милост за сестра Боряна и за сестра Ирена, болни от рак. Благодарим ти за изцелението на Илия Миланов за операцията и отново те молиме. Благослови го, пази го, помагай му, Господи. И пази го да не се поклони на духа на лъже пророка или на лъже Христа, на лъже учители, но моля те, говори му директно и пази го от всяко зло. Амин. И сега те молим, да бъди от глава на глава. Амин. Изпълни ни със силата си от тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Амин. И където намериш болно място, изцерявай, Господи. Амин. Премахвай главоволие. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай бели и черни дробове. Амин. Изцерявай жлъчки. Изцерявай камъни. Амин. Изцерявай бъбреци. Моля се, изцери моя десен бъбрек и стопитова камък. Амин. Господи, слава да бъде небето. Алилуя. Изцерявай кости и стави. Амин. Изцерявай кожни заболявания. Амин. Изцерявай генитали. Амин. Изцерявай простати. Амин. Изцерявай, Господи, психични отклонения. Амин. Молиме се, Господи, за тези наши братя, сестри, които са вързани от дух на алкохол, от дух на никотин. Молиме се за Красимир, краси Господи Красимира. Молиме се, развържи ги тия наши брати и сестри от цигарите и от алкохола. Моли да намразят цигарите, да намразят алкохола. Защото той ги убива, той ги съсипва, Господи. Мили се за тях, слава да бъде името ти. Слава да бъде името, дай победа, Господи. Ето те обикалят, търсят помощ. Сокодол има такава болница ли е, да ги лекуват, нищо не излиза. Некои... Аз съм свидетел на такива и мои дори братовчеди. Ходиха един месец, се подобряват и после почват отново. Ако ти не ги освободиш, те наистина, ако ти ги освободиш, те наистина ще бъдат свободни. Молиме се да ги освободиш и да ги разбереш. Амин. Господи, помилвай ни, спаси ни и благослови нашите домове, благослови нашите роднини, благослови България, опази границите и небето на България от врагове, външни и вътрешни врагове и между особици, нека бъде Твоята върховна воля върху България. Господи, ти да ни бъдеш президент, ти да ни бъдеш цар и господар, слава да бъде на името Ти, алилуя, и благослови нашите управници, да се опомнят, да се свестят и тия, които имат будна съвест, тях да бъдат те да бъдат избрани за ръководители. Хитреците ги разкрива и изобличавай. Крадците ги разкрива и изобличавай. Лъжците ги разкрива и изобличавай. Слава да бъде на името. Благодариме Ти, молиме Ти, Господи, за църквите в България. Молиме Ти всички еретици да бъдат изобличавани на време. Не допускай да разнасят пагубни ерези сред Твоя народ. Моля Ти, Господи, да се проповядва пълното и често Христово Евангелие. Намри всички ония, които разнасят тая ерез за Твоите брати и сестри. Ето Ти си се открил на сестра Снежана. Нямам такива брати и сестри. Това е Твоя отговор за нея, а и за всички останали, които се колебаят и се съмняват. Да извикат към Тебе и Ти ще им отговориш, за да не попаднат под проклятие, защото всички ония, които проповядват тази ерес, вече са под проклятие. И ние видяхме тия млади пастири в Русия, които ги атакуват бесове и демони, защото проповядват тази ерес и не искат да се отречат от нея. Дано да ни чуят и дано да се отречат, за да бъдат освободени.
благословени. Отново те молиме за брат Илия Миланов за пълна защита, пълно изцеление. Моля те, Господи, за всички други Твои люди, пастири, които проповядват Евангелието, за свещеници, пастири, учители, митрополити, които вярват в Възкресението на Махмите. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! А оние, които не вярват, изобличи ги на време и без време, Господи, за да се спестят, да се опомнят и да не погинат душите. Помилвай ни, благослови ни, да с нас и в нас постари. И сега всички заедно искаме да ти се помолим с молитвата, която Твоя Син ни е учил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство, с молитва да се отнесат към това събитие и действително те определят двама измежду другите ученици, които са били непосредствено заедно с тях. Тези двама, да, Господ да реши кой от тях, те смятат, че са еднакво достойни. Юст и Матия. И Господ, те хвърлят жреби, Господ определя Матия. Та така този Матия е, се празнува в днешния ден
След слизането на Светия Дух в Петдесетница, Светия този мъж, апостол Матия, благовества Евангелието в Йерусалим и в Юдея, заедно с останалите апостоли. След това с Петър и Андрей отива до Антиохия, сирийската Антиохия, не малоазийска, в кападокийските градове Тиан и Синоп. Бива затворен в тъмница и освободен от светия Андрей по чуден начин, подобен на то всъщност от Господ е освободен, защото Андрей отива там и се моли за него и той бива освободен без никакво насилие. След това пътешества в Едеса, Севастия и в Етиопия. След като дълго време проповядва и благовества на различни места и различни перипетии в името Христово, бива убит с камъни в Йерусалим. В Йерусалим бива убит с камъни. Това е така малко информация за св. Апостол Матия. А утрешния ден е пък един архидиакон Лаврентий, мъченик, който е живял по времето на Максимин и след това на Деций, Валериан и Деций. И той е известен с това, че опитвайки се да го отвърнат от вярата му, всякак делят го, правят какво ли не с него и го слагат на една скара и почват да го пекат. И той, забележете какъв дух и каква вяра, и им казва така в смисъла на известна подигравка към мъчителите, казва: от тая страна ме опекохте, обърнете ме от другата страна. Но какъв мъж и каква сила се иска за такова нещо? И той човек, разбира се, по молитви негови и на другите брата и сестри, които са били наоколо, той предава Бога дух в момента на мъчението и там не му отсичат главата или не се случва нещо от друг характер, но е изтърпял неописуеми страдания за вярата и за Божието слава. За Бойка, аз още през седмицата имах видение за нея, че даже ми се случи в събота, така ми се появи, че е потънала в синя и кал до кръст. Няма. За Мирослав, значи има едно цвете, не го знам как се казва, но е много красиво. За него виждам една саксия и това цвете розово, което е изградено от множество малки цветчета. Ако се сещате да ми кажете кое е. Бегония. Може и бегония, да я не знам. Ето е такова едно кръгло, голямо. Розови цветчета, но са много. Така. Не знам, но е цъфнало явно и така добре се вижда. Миналия вторник тук дойде една сестра и каза, че мъжа я тормози, нали, Станимир мисля, че се казваше. И аз видях, че млад човек пада в пропаст. И се оказа, че същия ден, без аз да знам, същия ден един млад човек, 37-8 годишен, е паднал в дълбока пещера и е загинал. И аз това го видях. Както преди години, когато си премина брат Йордан на сестра Васка мъжа й, в същия час, в който той беше преминал, аз го видях, че лежи на леглото и над леглото имаше кръст. За Теменушка, локомотив парен, който върви. Коя Теменушка? Движи се. Коя? Теменушка на Пантелей жена.
Ето е. Какво вижда? Парен локомотив се движи. По-скоро са подчертани са колелата как се движат, но е парен локомотив. Просто си личи. За Христина. За Христина виждам една бяла котка, която си е седнала така и си седи и гледа. Бяла котка, чисто бяла. Дали ще се молим за нея? Но чакайте, Антоанет къде отиде ли? Не, излезе до колата и ще дойде. Ами добре, дай да се помолим. Ние се молихме, сестра, ама кой? Днес не то. Както си вървя, усетиха и тук пронизваща полка се отчили с някакво желязо нещо. Сигла. А те лично е работа там, но ние работа. Сега, да се помолим, е. Аз имаш и друго. Само да кажа за изцерени от различните болести, лекар чака пациентите си. Главният лекар. Да. Главният лекар, Господ Исус Христос чака пациентите. Извинявайте, защото аз имам една задача, тук имам работници. Нали, да се помолим, защото аз усещам, че това е нападение. Значи тайно целото ми лице е пламна. Значи измихте с сапун. После се разпръсках с олекло. След това съм с шампуан. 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 И накрая се станах и казах. Магиоснически духове, в името на Отца, Син и Святия Дух, напуснете лицето му и се върнете на главите на магиосниците и всички учени. Разбира се, че продължава. Днеска Патриков усети нещо като учи в главата. Динчо и се вади по телефона, че имат същите проблеми. Страшен цървеше, тук лицето ми църви, църви ме тук, като че ли раз лазат мравки. И като казах, магиоснически духове, върнете се на главите на магиосниците и се забийте в собствените им тела и о, нещата се оправят. Занимават са миричките, ще горят във пада. Ще горят във пада. Това е истина. И не се помолихме така, ама ще се помолим. Добре. И да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин! С домовете ни. Амин! С чадата ви. Амин! С родовете ни. Амин! Дарим на Бог. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин! В цяла София. Амин! В цяла България. Амин! В целия свят. Амин! Сега и до века. Амин!